Горката от Европа, звезди съм, казва тя, хайде да ги уловя. Тук се ви съм в хотела, съм видеоната от Европа, звезди съм, казва тя, хайде да ги уловя. Не си супер, но си просто много удържена. Учите и доладе много страсно топлина. Хвана ме на тясно и на тебе става ясно, че ще има тупор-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 
like a fighter jet, like a boom, boom, like a fighter jet, like a boom, boom, like a fighter jet. Обърни се. Мери, мери, кази. Сирене. Мери. Зелен. Мери. Мама, ми нямаме да оправяме. Орка вече иска да си ходят. Тих, сега си ти, че си гладна. Туда ли по-прави? Да, по-гладна си. Мама, кой си? Мама,
на абитуренката. 100 лева на абитуренката. И като се върнеш, аде още 200. Като се пребере, живот и здраве, още 100 евро дава. И като се пребере от другата държава, чудо ми не знаме къде точно дава. Испаньола, бе. Испаньола обещава още 200 евро да е жив и здрав, да му се връща. Да, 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 и чека продължава.